Здравейте с видимо и невидимо, с рубриката Дело за вярата и с мен Христо Писаров. Днес искам да ви запозная с едно служение, характерно християнско служение, което е малко известно в България, поради много причини. Обикновено сме свикнали да наблюдаваме свещениците в храмовете, които си четат молитвите или идват на погребения. Общо взето православието и въобще официалната църква, пък и другите църкви почти ги свързат с това, или пък протестантските пастори, които пък проповядват сред хората, правят домашни църкви, докато тук сега ще говорим за нещо, което е малко по-различно, за свещеници, които посещават болните, грижат се за тях и това е тяхната професия. Днес ще ви запозная с един свещеник, чиято професия наистина е такава, болничен свещеник. Отец Марий Йонов. Здравейте, отец. Здравей, радвам се да бъда гост във вашето студио. Благодаря, че се отзова за поканата. С няколко думи да кажеш, какво представлява това професия ли е, какво означава болничен свещеник? Първо говорим за термина западния капеланско служение, но в източната църква се употребява свещеници, които имат специално служение. Това е служение, което е извън храмово, което бихме казали директно мисионерско служение. По времето на атеизма думата мисионерство беше кощунствена, защото свещеника няма право да излиза от храма, даже нямаше право да излиза от храма с расто си, камо ли да бъде между хората в социални структури. Това беше абсолютно забранено и наказуемо. Така че, когато говорим в много време за капеланско служение, трябва да говорим за мисионерското служение, което, за съжаление, в България все още е неприето по инерция от онова време, когато е било забранено. Просто имало хора, които са обучавани тогава и те са отвикнали да виждат смисленото служение на свещеника извън храмовото пространство. Да. Нека сега да изясним все пак, понеже когато кажем мисионери, хората си представят, че трябва да отидеш в Африка и да направиш едни хора християни. Тук в случая за какво служение става? За каква мисия? За тебе Африка може да бъде и на 50 метра от храма. Така? Тоест, ако на 50 метра от храма има затвор, и ти усещаш, че имаш призванието и подготовката да общуваш с престъпници, това е твоята Африка. Проблемът е, че когато самата институция не те приема, защото е непознато твоето присъствие там, тогава вече е проблем за теб, защото ти нямаш достъп. И де-факто, когато аз започвах преди много-много години, дори още като студент съм писал курсови работи за служението в армията, в болниците, затворите, за онова време това беше кощунствено, дори са ми писали слаби оценки за тези писмени работи. По простата причина, че влизаш в директен контакт с неразбирането на това какво ти искаш да правиш. Да, т.е. те рязко разграничават служението на свещеника като мисионер от служението на свещеника в храма, каквото е традиционното. Като ритуалчик и така нататък, но примерно ще дам пример с армията и болницата. Например, в армията те имат един закон, който не позволява каквато и да е религиозна агитация. И този закон не е променен и затова до ден днешен ние сме единствената натовска армия, която няма нито един капелан. Тоест няма нито един свещеник под пагон, който да служи в армията като професия. Когато аз започвам в болницата, говорим за 2001 година, опитвайки ситуацията и обикаляйки клиниките, просто видях хора с много високи длъжности в медицината, които обаче са учили на Запад. Говоря за Швейцария, говоря за тези държави. Имаше и човек, който е учил в Полша. И просто той ми каза, аз знам какво ти трябва да правиш тук, защото аз не знаех какво трябва да правя. Да, аз съм изумен от това, че говорил съм с военни, които става въпрос за свещенство, което е сред военните, капеланство, и там изумях от това, че не познавах историята на царство България, да, където... Да, защото не сме имали полкови свещеници. Точно така е, имало полкови мами. Точно това така, е, да. Това е съвсем нормално да бъде сега по стандарт. Това е по царско време. Така, но говорим за служение, което е към войните. Ти специално, твоето служение, доколкото си спомням,
беше насочено към болниците. Сега, защо аз ги смесвам двете неща? Да. Защото аз съм се обучавал и за работа в армията. И то от хора на много високо ниво. Говорим за полковници, генерали, които са участвали от името на натовските армии в много мисии. И те са ми казвали така, работата на болничния свещеник и на армейския е много близка, защото по време на кризи, на военни действия, ролята на свещеника не е на предна линия, където се стрелят, а той построява своята палатка, подвижния му храм, до лазаретите. И оттам вече е близостта на армейския свещеник с работата на болничния свещеник. Работата директно с пострадали, много тежко пострадали, умиращи хора. Това е контакта на болничния свещеник с армейския. Това, разбира се, го казвам след много години. Тогава, говоря за 2001, аз не го знаех. Опитвах се да чета нещо, което е писано преди мен, нямаше. Да, и т.е. оказва се, че църквата би могла и вероятно ще разберем, че някъде това се прави. Ние сме си коментирали тази тема. Ами те минаха много години, би трябвало да знаят. Да, и т.е. църквата трябва да покрие максимално нуждите на хората и в случая тази нужда. На военните и на хората, които са в болниците. Не само нуждите, а има критерии. Защото давам веднага пример. Когато трябваше да ми се открие длъжността болничен свещеник, към длъжността се прикрепя служебна характеристика, която казва ти какво точно правиш. А, какво трябва точно така да прави един болничен свещеник? И се оказа, че ние нямаме служебна характеристика на болничен свещеник, защото няма откъде да се вземе. Няма стандарт. Няма стандарти. И моята основна роля беше да излезна в моята мисия от българските болници в чужбина, за да мога вече да видя там какви модели се правят. Се оказа, че наистина това са различни модели, не един стандарт. Например, в Полша е един, в рускоговорящите или постсъветските е друг стандарт. Един човек от Австрия, доцент на много високо ниво, болничен свещеник, ми каза, в нашата работа няма нито католическа, нито протестантски подход, има професионален подход. Какъв е професионалният подход? Какво би означавало това? Едно от нещата, които влизаше в служебната характеристика е каква е твоята полза за лекарите и пациентите. Отделно, ти моментално трябва да се преустроиш от храмово мислене в мислене на човек, който е в чужда територия. И в храма има един ред, обаче отивайки в армията или в затвора и в болниците, ти трябва да провериш какво е твоето място, за да не пречиш. И едно от основните неща в болниците е да се запазва спокойствието и реда на лекарите и на пациентите. Болничният свещеник няма право да притеснява който и да е. Той се появява само по заявка. Да, т.е. църквата не може да присъства така със своето величие и великолепие, което тя винаги е желала, а да бъде тихия пастир. Веднага давам друг пример. Да. Пристигат хора от разни деноминации, ните бяха кришнари и така нататък, и изискват от директора на болницата да тръгнат по клиниките, да пеят и така нататък, да благовестят нещо си, като те мислят, че правят нещо велико. Да. Даде има директора на болницата, им казва, вижте, ние имаме болничен свещеник, разберете се с него. И когато ние започнахме да говорим, аз им казах, ние трябва да пазим спокойствието на пациента. И когато влизаме в някакви стаи, трябва да знаем, че там има атеисти, мисюлмани, агностици, всякакви. И когато ти запееш Хари Кришна или там нещо си друго, няма значение какво, има хора, които ще бъдат притеснени от това нещо. А твоето лично служение в коя болница беше и в какво отделение? Беше не в отделно отделение, а на разположение на всички клиники. Тоест, да. Александровска болница е един комплекс от много клиники. И понеже моето разположение беше 24 часа, аз живеех в самата болница в центъра. Три години денонощно аз бях в самата болница, т.е. мен можеха да ме извикат всяко едно време на денонощието. Да. И има си ред, който аз го създадох, без да съм го взимал като опит от някъде, и в бъдеще разбрах, че това е много голям плюс. Създадох си служебен дневник. Т.е. заявяват ми в еди коя си клиника, аз отивам с дневника, давам един лист на дежурната сестра или лекар и той попълва. Извикам болничен свещеник, стая еди кой си, пациент еди кой си, в еди колко си часа. И след много време се оказа, че враговете на тази мисия, те не знаеха за този дневник.
и бяха правили такива провокационни поръчвания. Примерно викате в 3 или 5 клиники, ти не отиваш, естествено, не можеш на 5 места да отидеш, да. Отиваш на едно място, обаче те правят протоколи, че аз не съм отишъл във всичките, т.е. не съм бил да. Повикан. И се натрупаха такива протоколи и се пише едно оплакване срещу мисията, ти не се появил там, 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 там. И тогава аз разбрах, че това, което съм измислил, е един голям плюс за мисията, защото просто си извадих дневника и започна да пиша доклади. На тая дата, в толкова, че съм бил в еди кой си клиника, при еди кой си пациент, подписано от дежурен лекар или сестра еди кой си. И тогава тази първа тактика за разрушаването на мисията просто пропадна, защото те не знаеха, че цялото време аз съм си водил отчетност. А на какво отдаваш тази атака срещу тази мисия? Неграмотни хора? Не, не. Първото нещо е това, че те са живели в една социалистическа, материалистична медицина, тези хора. Да го кажем комунистическа. Така, тя е материалистична, защото за медицината пациента е физика. Той е кръв, урина и показатели на сърцето. И те се сблъскват с една концепция на християнството, че човек преди всичко е душа. Емоции, преживявания, страхове. Ако човека има душа, тогава някой трябва да обгризва тая душа. Защото той, ако е примерно само кости, урина и кръв, то те си имат специалисти за това нещо. Да. Но когато вече заговорим, че пациента има и душа, трябва да има специалист, който да обгрижва тази част на пациента. И дори нещо повече, аз бях на разположение не само на пациентите, на медицинските екипи. Тези хора също имат души. Има лекар, който е загубил сина си и той е хирург, той има преживявания. И тези преживявания хирурга не може да ги споделя с санитарката. Да. В този контекст на това, което казваш, възможно ли е в крайна сметка в България да се изгради едно такова болнично същество и какви стандарти биха могли да се приложат? Познаваш ли такива? Сега, понеже аз казах, че започнах 2001 да. Година, натрупаният ми опит дойде от моделите от чужбина, аз ги систематизирах и 2005 година отидох в Богословския факултет и казах, вижте какво, позволете ми да направя докторат и да опиша на професионално ниво като учебни дисциплини служението в армията, болниците и затворите. И студентите по богословие, когато минат втори курс, да могат ясно да специализират. И то не е на теория нещо, а да отидат на терен. Да. В затвора, в болницата и така нататък. И се оказа, че това мое искане, това мое предложение е разрушило рамките на някои хора, които са живели във времето на комунизма. И когато ме допуснаха на кандидат докторантски изпит, комисията от 4 човека ми оцени писмената работа на 5.30, един човек ми зачеркна работата и се оказа, че друг човек му е казал, този не трябва да влиза в богословския факултет. И де-факто аз тогава постепенно започнах да угасвам. До тогава горях. Исках да бъда в спортна форма, исках да обикалям по чужбина, да събирам опит, да нося обратно, да го описвам. Се оказа, че тук просто на никой не му е до това. Да. И сега по-конкретно, ако такова свещенство, в крайна сметка, се извоюва, трябва ли свещеника да има и друго образование, освен богословско? Необходимо ли е, въобще каква е... Веднага давам за пример ордена на бонифратите, с който контактувах в Полша, един от многото, защото бяха на много други места. Това е орден, който от 15-16 век се е специализирал в правенето на билкови отвари, мехлеми, работа с болни хора и умиращи хора. Това е 15-16 век. Тук вече говорим за школа. Така. И до ден днешен, там където бях в Полша, те имат ини големи институции, в които се грижат за болни и стари хора и там всичките млади стипендианти задължително имат две висши образования. Едното е задължително богословско и другото за ордена изисква да е или медицина или фармация. Тоест трябва да е хуманитаристика и то по-близо до медицината. Специално. Да. Примерно, ако ще бъда в армията, едното ми е богословското образование да. И другото трябва да е свързано с военната психология, военните тактики, т.е. живота на военните. Да, т.е. ако тук се наложи някакъв стандарт, дай Боже, ще трябва най-вероятно кадрите, които ще бъдат подготвени, да имат по-широка култура и естествено специализирано образование. Логично е, защото ти отиваш на чуждо място, където си в небрано лозе. Ти не знаеш какво да правиш.
Да. Примерно, ролята на, свещеника не е да дава диагнози и да изписва методи на лечение или да изгонва бесове. Това съм виждал, протестантски пастор идва, полага ръце върху психично болни и те половината след това един месец не могат да ги възстановят. Да, значи оказва се, че в крайна сметка някаква религиозна практика може да се окаже по-вредна, отколкото точно да е полезна. Така. Това е много важен момент, защото аз в работата ти го създадох като формула и формулата е следната. Максимално минимум време за работа и общуване с пациента. Той няма нужда от тебе от 20 часа да му виждаш на главата. Т.е. максимално минимум време, максимален капацитет на полезно действие и минимум ятрогения. Обяснявам. Т.е. за минимум време, висока полза, липса на ятрогения означава, че човека не е по-зле от срещата преди това. Да, това е много важно. Кой го учита, между другото? Лекарите ли? Как става? Аз го създадох като формула. Да. Защото ми направиха впечатление, че аз се раздавам нон-стоп 24 часа, отделям време на хора, които искат да ме изпият. И ми направиха впечатление, че аз просто ще изгора рано или късно. Човек има някакъв капацитет, някаква енергия. И ти, ако ние пестиш, ти рано или късно ще изгориш. И затова трябва да си създадеш професионализъм. Стани и ходи. Няма 5 часа обяснение. Да, това вече е специфично за самото служение. Тоест, можем да кажем, че една от мисиите на църквата, много важна мисия, би могло да бъде именно капеланството, тоест достигане до хората, които са... Тя е абсолютно задължителна мисия, и преди да дам пример, затова ще дам един друг пример от клиниката на, професор Чирков за минимум присъствие. Имаше донор за органи. Родителите, близките не дават разрешение. Подготвени са пациентите, но те не дават решение. Не може да започне трансплантацията. Да. Вика се психолога на Чирков, после се вика дежурен психиатър, после се вика този онзи, всичките вдигат ръце, казват нищо не може да направим. И се сетиха, Чирков каза, извикате болничен свещеник. Аз отидох и казах на близките, те бяха баща, майка и едно момиче, което или приятелката, или сестрата на момчето. Аз казах, аз не идвам да ви казвам готови решения, но съм сигурен, че вие имате духовната връзка с вашето момче. Нека да се помолим. Прави стоим в коридора. На втората реплика, няма требници, няма епатрахили. На втората реплика казах, проговори им, кажи, и мъжа се срина на дивана, бащата. И каза, искам да виждам моя син как живее в другите хора и дарява здраве и щастие. Това е един пример за минимум присъствие. Да, и то, в крайна сметка, е положително. И се връщам за концепцията за социалното служение. Когато започвах там, 2001 година, за съжаление, покрай мен възникнаха така, статии и така нататък, и започнаха изказвания на хора в БПЦ на много високо ниво. Говоря за митрополити и така нататък. И изявлението беше, църквата не е социална институция, за да дарява социални услуги. И разбира се, те ми се обаждат и ми го цитират това нещо. И аз си казвам следното нещо. Исус Христос каза на учениците, върви при хората, вървете при хората, проповядвайте, изцерявайте, благовестете идването на Царството Небесно. Той не казва, вървете по пещерите и по катакомбите. Той ги праща в социума, при хората. Разбира се, след това християните почват да търсят пещерите и катакомбите и да бягат поединично в пустинята заради гонението. Това е начинът да оцелееш, да бъдеш сам. Оттам и думата монос, монах. Да. И да се криеш по пещерите и по дупките, за да не те унищожат. Ама те не се крият нашите по пещерите и дупките, те си имат храмове и... Добре, аз говоря за тези първите три века. Да, въпрос е, че сегашната конструкция е друга. Да, но забелязваш ли, че когато си учен дълго време от стари свещеници, които са учени по онзи начин и ти го натрапват и казват, аз съм свещеник с 60 години стаж. Кой си ти тук на 20 години да ми обясняваш кое е правилно, кое не е правилно? Автократична църква, бащински ти вменява. Така, и точно това е едно от нещата, което аз се сблъсках. Искам да разбия някаква рамка, но тая рамка са хората зад мен. И затова първите ми врагове, ужасно звучи, но първите ми врагове бяха хора от БПЦ. Ами те нямат подготвени кадри, при това структурата, която е оформена в византийски порядък, тя има една единствена задача да поддържа държавния култ, религиозния. Те друго общо взето... Ами, сега идва момента и от страна на медицината. В момента, в който лекарите променят АБ-то на медицината и си дадат отговор, че човека не е само кръв, урина и кости,
а и душа, те в този момент ще припознаят духовенството, духовността, религията, да го кажем, църквата, ако щеш, за някаква необходимост като сътрудник в работата. И стигнат ли до тая позиция, те ще трябва вече да сравнат професионалните модели, това за което аз казах, за служебната характеристика на идващия човек. Сега покрай ковидната криза забелязах, че даже и имаше един владика, без да му казвам името, който участваше активно, т.е. взе така участие за душегрижа на хората, които са в трудност. И т.е. явно има някакви реакции. Сега той го прави, защото идва от Рим, а не от Сибир. Прави го, защото е работил в болница, понеже знам за кой говориш. Той е работил като санитар, той не е работил като болничен същеник. Точно така, той е запознат много добре. Да. И горе-долу знае какви са... Но, за съжаление, той е част от тази институция и като част от тази институция не прави вътрешната реформа да се създаде, да създадат хора. Защото, повярвай ми, аз години бях в Александровска болница, но да бъдеш 24 часа на разположение убийствено. Примерно, руският модел е следния. А свещениците не стоят по 24 часа в болниците, а създават ини структури от млади хора, момчета и момичета, наречени диаконичество. И те са пчеличките, които обикалят по затворите, по клиниките, и като попаднат някъде, където трябва да дойде свещеник, вече звънат и човек отива и директно върши работата. Но реално ние не можем да покриеме всичките болници, всичките хосписи, затворите, дори и сега да ги отворят. Да кажете, ето ви армията, заповядайте, ето ви болниците, заповядайте. То няма кадри. Няма? Да. Добре, и сега на базата на това, което казахме, твоите надежди за това служение ще го бъде ли? Има ли някакви надежди в България да се случи нещо подобно? Първо ще се върна към школите. Значи, онези хора правят нещо от 15 век. Те много добре знаят какво правят и защо го правят. Ние нямаме школи. Второто нещо, питали са ме, ти, що живееш като куче, ами не се върнеш пак на елитно място като болниците, защото да работиш в болница е елитно занимание. Това не е като да си на бунището. Така? А аз им казвам, няма... Чакай сега момент. Като казваш бунището, хората да не си представят, че живееш на бунище. Защото този няма... образен език, който ползваш, нали все пак да... Няма значение. Мисълта ми е, че аз си отговарям навсякъде, че вече изгорях. Няма да се върна в болниците и дори да ме каня да направя докторат, няма да го направя. Тоест, това нещо умря, умря 2005 година. Защото, когато излезнах от България, ме посрещаха като невероятен човек и ме разкарваха. Дори човека в Швейцария, доцент по пастирско богословие, а капеланството е практическо богословие, то не е философия. Да. И той ми казва, моя образ тук в болниците, аз съм с престилката и аз приличам на лекар-психиатър. Т.е. там много силен образ на психоаналитика. Защото те имат традиции. Така. Докато той казва, аз видях твоето служение духовника. Т.е. аз съм си с расото. Самото присъствие на расото е проповед. Да, разбира се. Без нищо да говориш. Само да минеш и само виждаш в очите на хората как се случва нещо. Това е проповед. По времето на, образен език. По времето на социализма в град Плевен има един свещеник, който вече е в София и е жив, може би трябва да го поканиш, беше забранено на свещеници да излизат от храмовете с расата си. Той човек си уши най-красивото расо. Всеки ден, в един час, преминаваше през центъра на Плевен и се връщаше и се усмихваше и казваше, това е моята дневна проповед. А наказаха ли го, защото си имаше наказание? Не знам, той е в София от доста години, дали е по наказание и се е махнал от Плевен, не знам, но този човек е жив и аз съм свидетел, бил съм младеж тогава и чак след много години разбрах какво достоинство и каква смелост трябва да имаш да разчупиш рамката, да си сложиш расото и да минеш през целия град и да се върнеш обратно. Аз сега ще те обнадежда, защото то става винаги с подкрепата на някого. Аз съм абсолютно убеден и познавам хора, ще има капеланство в България, поради това, че стандартите на НАТО го изискват. Пожелавам ти да си здрав, жив и ще видиш как бързо Бог ще ти даде нови сили, ще те вдъхнови за нови действия. Абсолютно съм убеден, защото ти си качествен кадър и Бог е вложил не случайно в собствения си промисъл за тебе именно това служение. Тъй, че... Аз за армията се сещам да кажа нещо много важно.
Този, от който се обучавах, полковник Кри Чианг, той е бил в 4 мисии в Виетнам, Корея и така нататък. Да. Той генерала, който е над него, той е, значи, капелана е веднага след генерала. Да. Генерала казва: аз искам, като си построил офицерите, да знам, че моите войници са най-добре облечени, най-добре тренирани. Всеки офицер отговаря за това, да, за дрехите, за медицината. Той казва: капеланът отговаря за бойния дух на моите войници. Моят войник може да е въоръжен, може да е облечен, може да е сит, но той, ако няма боен дух, той е нищо. Точно, да. Това е в полза на присъствието на свещеника в армията. Другото нещо, което пак ще кажа, пак от човек, голям комунист от времето на комунизма, няма да му казвам името, защото е жив, той каза: ние много дълго време, дълги години по времето на социализма, се борихме срещу авторитета на църквата и на християнството и не си дадохме сметка, че в духовния свят няма вакуум. От унищожим ли християнската църква, ние отваряме вратите на исляма, на фундаменталисти, на агресивни секти и така нататък. Но той човек си прави равносметка след много години. Да, т.е. както Евангелието казва, духът животвори, тялото нищо не ползва. Т.е. ако ние не разберем този много важен аспект от човешкия живот... За мен това е един много голям критерий в лечителството. Говоря за лекарите. Да. Значи, пак пример ще дам, защото аз съм пълен с примери. Жената, която ми заключи място, където трябваше да пречиста хората на Коледа или там на Великден беше, тя заключи вратите, нареди на охраната да заобградат мястото в центъра на Александровска болница. Да. И аз отидох при нея и казах: защо го правите? И тя се обърне и каза: защото мога. А това е желязна комунистка. И там всичките хора, които се бяха събрали, аз им казах: няма да кълнете, защото някой се ядосват. Да. Малко след това хората могат да отворят архивите и да видят, че изгоря психиатрията на Александровска болница. Ужас. Изгоря, има архиви, който иска може да влезе да провери. И който иска може да провери коя е била шефката на Александровска болница. Да. Това са страшни неща. Затова ние трябва да учим хората да не проклинат, защото молитвата има страшна сила, проклятието има страшна сила и хората трябва да си дават сметка за това. И най-болното ми е, когато виждам, че в българските болници пациентите са абсолютно самотни. Те са вързани за едни кабели. До тях, ако достига някакво живо същество, то е индиферентно към тях. Това е някоя санитарка, която е дошло до тук. Много са и натоварени. Да. Но това не е модела. Модела е до страдащите хора, да стоят най-близките им хора, хората, които ги обичат, да дойде духовника или там някой, който да покаже на този човек, че е човешко същество. Някой ментор. И някой го ения за него. Да. Отче, благодаря ти за участието. Пожелавам ти да си жив и здрав. И аз живея с надеждата и съм абсолютно убеден, че ще има капеланство в България и че ти ще част от него. Казвам амин и ти благодаря за участието. Ако днешното предаване ви е харесало, може да споделите в YouTube и в Facebook. Благодаря ви за вниманието.